Каква е разликата всъщност между енергийните и изотоничните напитки? Сигурен съм, че има зрители и хора, които се интересуват да бъде изяснена тази разлика. Енергийните напитки са напитки, които действат основно на централно ниво. Те си играят ролята на бустери. Те съдържат кофеин, гуарана, таурин, които действат на централно ниво. Имам предвид на нивото на централната нервна система. И по този начин те стимулират и намаляват възможността за настъпването на тъй наречената централна умора. Какво означава централната умора? Централната умора настъпва в резултат на умора, която настъпва в нервните центрове, които са отговорни за мускулното съкращение. Докато изотоничните напитки действат основно в периферията и действат на самите мускули директно, действат и на централно ниво, като превентират дехидратацията, която да настъпва в мускулните и в нервните клетки, но също така подпомагат циркулацията.